Да видим какво съм си избрала от новата колекция на Ingelis, на кои модели си спрях този сезон. Истината е, че за мен е много трудно, защото винаги моделите много ми допадат, даже много повече от тези, които съм си взела. И все пак аз си взех цели 4 чифта, за което не съжалявам. Сега ще ви покажа какви са те. Ще започнем с красивите им кутии и тяхната опаковка. Който си е взимал обувки на Ingelis, знае, че те отделят голямо внимание на детайла. А също така, техните опаковки са съобразени с природата, от рециклиран картон са. Към всеки чифт обувки има и прахова трупичка, в която можем да си ги носим като пътуваме, а някои хора си ги и съхраняват в такива вкъщи. Ето това е първия чифт. Тази година си избрах и някои модели с по-нисък ток. Просто защото имам някои дни, в които съм постоянно в движение. Обувките са много елегантни, с внимание към всички детайли. Ето тук имат също и логото и са на световно ниво. Между другото, не знам дали е достъпно за широката аудитория, но Ingelis са много голям производител на обувки и работят със световни брандове. Съответно и качеството, с което изработват техните продукти, е много високо. Много от нещата, които правят, са изцяло хендмейд. А между другото, в България ми е направило впечатление, че толкова много хората не ценят ръчната изработка, колкото в чужбина. Дори в Франция, така, тъй като имам по-близък поглед на нещата там и на големи брандове. В Франция продуктите, изкуството и въобще всичко, което се прави на ръка, е на много висока цена и хората го оценяват и много си купуват такива неща. Покрай моите пътувания също съм станала и аз голям ценител и много обичам, когато в България видя хора, които отделят такова внимание на детайлите и въобще на производството. Да видим следващия чифт. Този е по-голям. Мисля, че това са едни ботички. Отново имаме прахова турбичка. О, да, това са едни страхотни лачени ботички в светъл цвят. Аз ги наричам бели, но по-скоро са цвят крем. Не знам как да го определя. Много красиви, много елегантни. Отново имаме детайла с логото. Ето тук. Тук имаме брандиране на ципчето. Нещо много интересно, вижте. Тока, самото токче с тяхното лого и тук отново имаме металното лого. Много красиви. Съдейки по кутията, тук отново имам боти и накрая бутуши, но аз вече забравих какво си поръчах. Сега ще видим. Вау, това са едни ботички, които може би от миналата година се бях замислила дали да си взема като модел. Преди много носих такъв тип бота с платформа и отзад с ток, защото когато носим обувка с предна платформа е доста по-комфортна, защото все едно носим ето толкова висок ток. Това мисля, че около 10 см. Нещо, което много дами ме питат, които те първо предстои да си купят обувки от Ingelis, е дали те са комфортни. Честно казано, всичките им модели са много удобни. Ниски до момента не съм носила, така че ще видя ниските обувки, които ви показах в началото как са. Моя свод на крака е така извит, че за мен е по-добре да нося обувка с ток, за което се радвам между другото, защото обичам високи обувки. Тук отново имаме логото, този ток не е с логото им, защото е в друга форма. Много са елегантни и тези са нещо като смачкан лач. Оп, много красиво. И сега да видим бутушките. Помня, че се колебаех между едни бутуши с висок ток и едни с нисък, така че я да видим кои съм взела. Ето тези красиви кожени бутушки с нисък ток. В момента са много актуални тези модели. Тук отново имаме елемент с логото и прекрасна обувка. Не съм ги пробвала, аз буквално ги отварям пред вас, така че ще пробвам и ако някой ме въпроси за нещо да ми пише. Между другото, споменавам, че имам промокод за цели 50% на Ingelis. Той е цвети 50, ще бъде изписан на екрана, ще бъде изписан в описанието, както и линкове към техния сайт, Instagram и социални мрежи. Надявам се ниските обувки да са ми също толкова комфортни, колкото и високите, защото нямам навик да нося много ниски обувки и това за мен ще си бъде предизвикателство. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да го харесате, да го споделите и да коментирате дали ви е интересно да ви пускам такива видеа тип анбоксинг, за да знам за друг път. Чао, чао!